Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 7 септември. За последните 4 години бедността сред възрастните особено се увеличила с 12% и това е във време, в което световната икономика растеше с близо 6% на година, каза вице-премьер и министър на финансите Симеон Дянков. Вече върнахме 400 милиона лева за ДДС. Ако не се краде от бюджета, резултатите може да се подобрят, допълни той. Икономиите на новото правителство са добре посрещнати от Запада, коментира днес Wall Street Journal в пространен материал за България. През 2008 година средната годишна брутна заплата за България достигна 6288 лева, като нарастването в номинално изражение е 2,3 пъти в сравнение с 2000 година. Доходите на домакинствата отбелязват трайна тенденция на повишаването в номинално изражение през последните 10-12 години, съобщиха от Националния статистически институт. Само за периода 1999-2008 година общия доход средно на лице от домакинство нараства от 1502 лева на 3502 лева или 2,3 пъти. Реалните доходи на домакинствата също нарастват през разглеждания период с 24,8%. На 9 септември Deloitte ще представи третата си регионална класация CE Top 500. Това ще се случи на среща на министрите от Централна и Източна Европа и бизнеса по време на 19-я международен икономически форум в Криница, Полша. Profit.bg е медиен партньор на събитието за България. Първите официални данни ще бъдат оповестени именно тук в сряда срещу четвъртък. Класацията на Deloitte подрежда 500-те най-големи и прогресиращи компании от 18-те държави в Централна Европа по годишен приход и печалба, трудова заетост и капитализация. Негативните тенденции вследствие на кризата на българския имотен пазар започнаха да се усещат още през изминалата година и продължават и през първата половина на тази. Разликата между предлагането и купуването на жилища продължава да бъде голяма и в София вече има данни за сделки, сключени по цени, близки до себестойността на имотите. Несигурното положение на пазара кара много потенциални клиенти да изчакат. Сделките, които се сключват на пазара, са предимно с купувачи с по-рисков профил и с разполагащите се с кеш, коментират от Colliers International. Инфарктът не доведе до смърт, но пациентът световна икономика още е в интензивното отделение. Така австрийският Дипресе коментира състоянието на икономиката година след фалита на инвеститорската банка Lehman Brothers. Година по-късно високопарните изявления на новата глобална фискална архитектура се оказват само словесни балони. Не се обсъждат сериозно дори причините за тежката финансова криза, коментира изданието и прави печалния извод. Една година криза и никакви поуки. За още финансови новини четете Profit.bg.